тук и да чуете какво имам да кажа. Знаете, че това е традиция, която аз обичам да се спазвам, защото тя е важна. Така че моето решение, което съм взел, е, че аз ще се кандидатирам на предстоящите местни избори за кмет на община. Ще имам листа за общински съветници. Ще имам и кандидати за кметове в населените места. Начинът, по който ще се кандидатирам, ще бъде същият както до сега, като независим кандидат. Това мое решение е плод не на някаква емоция, а на внимателно обмислени аргументи и внимателно взети под внимание много неща, които способстват за взимането на такова важно решение. Те са на първо място доверието, което имам аз и екипа ми в обществото, в нашата местна общност. На второ място екипа и възможността за това ние да реализираме тези политики, които ще поемем като ангажименти тук нататък, защото това също е изключително важно. И мотивацията, хъса, увереността на всички, които са част от моя екип, на всички активни хора, които са ни подкрепили в годините, на всички хора, които считат, че развитието на една местна общност трябва да бъде правено само единствено водени от желанието да я развиваме успешно. Само ще маркирам няколко неща, които считам за важни от тук нататък, които предстоят за това ние да направим нашата община, нашия град и селата ни още по-добро място за живеене, да направим така, че хората тук да имат перспектива, възможност за работа, самочувствие и амбиция. Считам, че дейностите, които от тук нататък е време ние да надградим, да развием и да доведем до успешен край, като отворим една нова страница от развитието на града ни. Дебело подчертавам нова страница, защото вече е дошъл момента ние да се гордеем с постиженията на хората в нашия град. Ако моето внимание предишните години, последните 10 от тях беше насочено в това ние да подобрим физическата среда на града ни, за да може да имаме самочувствието, че живеем в един наистина подреден европейски град, от тук нататък моето внимание, амбиция и желание ще бъде съсредоточено в това ние да станем един от най-спортните градове в България, един от градовете, който развива най-много културните си традиции в България, един от градовете, който използва всички инструменти за това да развие екологията в града ни, един от градовете, които ще направи всичко възможно в това да развие иновациите в града ни и в това ние да развиваме и местната икономика, което е задължително условие в това града да има житейска перспектива за неговите жители. Така че, резюмирано накратко, през следващите години моите акценти в работата ми и на моя екип ще бъдат, изреждам ги, разбира се, не по важност, а просто като приоритети, защото те ще бъдат еднакво важни за мен. Това са спорт, култура, екология, икономика
иновации. Разбира се, инфраструктура, но тя е част от текущата работа, не коментираме. Тя си е постоянен ангажимент на един кмет.